Коста хора? Аз съм GamerBG и с мен Мартин БГ. И аз и сега ще започна да снимам хора. Хора, ние намерихме самотен остров. Всъщност спална. Остров, не остров. Аз чух остров. Така, за кой не мога да бия. Бах се бъгната крава. Бъгната крава. И аз започна да снимам. Така. И здравейте хора, аз съм Мартин БГ и тук до мен е GamerBG. един мой приятел. Хората почна да снима Мартин БГ. Да, започнах. Ти чупи дърво. Аз... Не, всъщност ти остай кравите и тия неща. Аз ще проследвам малко надолу. Остай кравите, остай всички краи. Остай пилитата, така ще се наспамят още. Може да се уверите, че самотен остров. Да. Кравичка. И хора, искам да се абонирате за GamerBG, защото той ми е приятел. Ние като цяло сме много близки приятели, живеем един до друг. Петър БГ живее по-близо до мене. Буквално. И аз вече не мога да чупя това тъпто. И готово. Аре, аз правя един крачик. Аз вече го направих. Всеки ще си има. Още ден. Аз си правя... Аз правя една брада. Окей. Аз ще взема крафтинга. Че? Ти завра майче. Пази са. Къде ще направим къщата? Къде ти решиш? Дай тук до Sugarcane, защото има много място. Така. Имаш ли такова запосяване на дървета от листата? Сапинг? Да. Не. Но имам айрон. Направи печка. Това си сега ще събирам семена за градинка. Събира, аз веднага пуснах чудовищата. Ето един саплинг. Спуста. Ето го Мартин БГ. Помощ. Ела при мен ще направи един меч. Не, на мен не ми трябва. Помогни, аз съм в пещера. Браво. Бъди дошъл. Марта, намали звука. Точно това трябва, за да ги чувам, за да не ме нападат в кръп. Намали звука. Добре, къде са тия? Още никога семе не съм взел. Какво семе, бе? Сид? Да, сид. Имаше мотика. Дървена мотика. Мани тия сидове таката след кокошки. Не я убивай още. Къде сложи някъде крафтинг тейбъл? Долу в пещерата. Човек, аз ще направя един. Аз от първото ми чупене на едно взех саплинг. Още саплинг. Хора, да знаете, аз съм малко скулив. Но, хора, сега ще трябва да изтъкам това видео, защото забравих едно нещо да правя. Да снимаш? Не. Човек, овца. Трябваше да тъкам едно видео тук. Я забрах стъп. Една вълна. Добре, че не продължих клипа. 23-50 минути. Хора, сега наистина започвам да снимам. Трябваше да изтребна нещо. И здравейте, хора, съм Мартин БГ и тук до мене GamerBG. И сега направихме малко оцеляване. Забрахме да го покажем. Чакайте. Тук намерих още една пещера. Знам.
Аз слизам в тази пещера. Пещера. Това прасе къде ми се кри. Ще взема пържолката, някак. Тук си ви дошло, бе, зомби. Марта, че Брат, ти идвай да си правиш една кирка. Бързо. Що? Ще се побъркаш от тая рън. Направо да ти писне, аз имам достатъчно да вече. Така. Марта, намали малко звука. Чакай. Марчин БГ, намали звука. Чакай, че тук да си купа. Намали звука, бе. Чакай. Това са нещо. Аре, аз почвам на дизайна на къщата. Окей. Нали да го правя. Точно. Имаш и дървена мотика. Такова е. Все пак къде да направим къщата? Ей тук. Така. Още една овца. Остая, не я убивай. Що да не убивам, бе, брат? Пълна идея. Що да не ги Не убивам? убивай! Ще иззема вълната по друг начин. Да! Сега ли са си? Бързо я взимай, защото тя ще отли. Така. Аз вярвам, че тебе, изчакай, аз ще иззема. Направи такова, бе. Кой е сега да направя? Направи на научица, че Да знаете, аз съм малко сополив. Мажичка. Крайно време беше да... Къде е овцата? Искам малка къща. Аз ще направя малко. Няма да е голяма споко. Та овца е лоша. Лош. Да, но вълна. Ма поне сега ще се наяде. Забравих какво мога да правя с лъжиците. Супер. Да, то саплинг точно пред къщата. Супер. Яко. Намали малко, бе! Бе, та овца няма да се наеде. Още да първо да хапнем. После ще отстрижим. Тя скоро няма да се наяде. Кога се наяде тогава? Брат, виж аз кой имам. Аз скоро ще имам много дървен. Ама аз ще направя къща от листа. Оголвам ти дърветата, за да си на спокойствие. Час. Тук има едно. Не. Яко. Нямаше ли да имаме една обща къща? Да, ще имаме, обаче ще имаме и нещо. Наяде са! Чакай, идвам да я стрижам. То пак не беше толкова зла, бе. Пак се наяде. Не. Колко дари? Колко имаш? 5, още едно. Ето, аз имам едно. Супер. Не, чакай, искам да си я запазим. Направи бързо легла. Щом няма аз. И полката се тъмни. Направи легла ли? Ето това. 2 легла. Сложи ги тук. Виж? Ето тук остана едното. Твоето да се почупиш. Моето ще бъде тук някъде. Ето. Пък аз да направя още ножици. Чакай, дай да стане дим. Аз ще чупя
на дърветата листата. Да ти прави къщата. Чакай, не ти кейва, това ще ми трябва. Ама на мен точно ми трябва дърво. И сега аз само да ти оголя дърветата и готово, защото много искам. Трябва ми дърво. И сега, колко дърво? Много. Чакай, ни чупи дърветата за сега. И сега като голя и това, ще го цяло. Чакай, пази са. Трябват ми. Чакай. Чакай, не чупи, не го чупи. Моята. Опс. Няма нищо. Поне имаме и това. Юху. Чакай, аз трябва да ги оголя още. Трябва да изчакаш. За какво ти са толкова много листа, брат? Ще правя голяма къща от листа. Ама те заради... И за саплинги. Абе, човек, нали сме в обща къща, бе? Да, знам, искам и още една бункер. Нещо като бункер, да е. Ти чупи само дърветата. Факт. Ще направя още една. Откъде това ерам, бе? Имам за още много. Виж, кокошката ми скача на леглото. Луда кокошка. Това убива, бе. Не, остига. Виж колко стака има. Малко са. Малко ли? 3 стака. Кой искаш? Аз да започна ли бункера да го правя? Какъв бункер? Я първо да си направим... Малка къщичка и та ей толкова с голяма. Хора, не знаем колко ще е дълга тази поредица. Да. Още едни ножички. Няма ни... Аз обичам ножичките. Аз точно само за това да използвам. И за да стрижа овце. Ние вече имаме лекола за класани овце. Да, знам, мама. Ще им потрябва се пак за нещо скоро. Така. На мен ще ми трябва стъкла. Чупи много пясък, мама. Чупя, аз правя къщата. Аз чупя много важни неща. Листа. Да. Толкова е много важно. Това е невъзможно да се скочи. What? Скочи да се. Ога. Златна мина тук имам. Така. Чакай. Казвам се. Почти се качих. Но така. И заврах точно. Яко отгоре нещо, колко яко изглежда. Оха. Само да го видиш, да знаеш кой спускаш. Като щупя и тази ножица вече ще свърша. Ще би трябвало, аз искам 5 стака и 3-2. Да, 5 така 3D. Да, и толкова. Хора, се върнем и сега. Той ще се върне. Хора, върнахме се. Ние ще поиграме още малко и ще свършваме. Ага. Брат, ела. Ето покажи кой ли си. Про. Чакай! Нищо не прави. Ще си хвърля фенс гейтове. Не, пази са! Разсейваш го! Хора, това мисля да е от клипа. Извинете, че е толкова кратък. За него. Абонирайте се, оценявайте и бай-бай.